255 служители на Министерството на вътрешните работи ще охраняват изборния ден в цялата област Търговище, съобщиха от дирекцията на полицията. В деня преди вота всички секции на територията на Търговищка област ще бъдат запечатани и в тях няма да се допуска никой до изборния ден на 27 октомври. Охраняващите полицаи нямат право да влизат в помещенията на секционните избирателни комисии и при евентуални инциденти ще се намесват само след искане на председателя на секционната избирателна комисия. В сградите и помещенията за гласуване няма да се допускат граждани с оръжие и предмети, застрашаващи живота и здравето на останалите, както и такива в явно нетрезво състояние и с непристойно поведение. Няма да се допуска също така внасянето на обемисти пакети и багажи. Сектор български документи за самоличност са в готовност да издадат временни удостоверения на гражданите, които не притежават валидни документи за самоличност, за да упражнят правото си на глас. В неделния ден ще работим от 8.30 до 19.30, като последното удостоверение в 19 часа ще се може да се подаде. Удостоверенията за гласуване са освободени от държавни такси и самото удостоверение може да послужи само в деня на изборите, а при евентуален балотаж би следвало, нали, да се, или да се получи лицето на издадената лична карта, или да му се издаде ново удостоверение, съответно за самия балотаж. На въпрос на телевизия СКАТ дали към момента има подадени сигнали за купуване на гласове, органите на реда не отрекоха, но препратиха питането ни по компетентност на прокуратурата.